бе! Здравейте, потребители на Вибокс! Днес ще имаме в приятелите, в един сервер на един приятел. Аз съм Димитър Тонци. И... Да, се завръщаме с нов клип. Да. Да, да. Клип е с търата. Да, да. Ще гръмнеме то. Ще гръмнеме то. Мапи. Е, това е Бейхан. Бейхан, не кажи здрасти. Здрасти. Геймър, ето го. Геймър.